Здравейте, скъпи приятели! Решила съм да ви взема с мен тези почивни дни. Неделя и понеделник почиваме обикновенно, но елате с мен да видите къде ще ви заведа сега и какво ще ви разкажа. Какво виждат очите ми? Днес е неделя, но аз съм тук седми пореден ден. Седми. Не знам дали съм ви разхождала в салончето, но сега е почистено, лъснато. Гледайте само ваната. Перфектно почистена. Козметиката. Всичко е лъснато, а килимчето му казваме довиждане, защото вече времето се оправи. А то е отвратително за чистене, защото залепват всички косми по него. Обух си кроксовете. Слагам си резервната престилка, защото другата съм си я взела вкъщи да си я изпера. И сега ще ви разкажа какво правя тук седми ден и защо се стекоха така обстоятелствата. Не съм само за едно куче. Защото не знам как се е случило, но съм му объркала деня при записването на часовете. Клиентите ми нямат възможност да идват през седмицата, затова предпочитат винаги съботен ден. Идваха преди известно време и сме записали следващ час, който е във времето напред, което време наближава в един момент и аз виждам, че имам записано куче в понеделник, което ни е по принцип почивен ден. Но с Борис си бяхме говорили да опитаме някой път да направим един понеделник с работа до обяд, за да видим как ще се справим, защото лятото е много натоварено и просто да го имаме като вариант, ако нещо се случи и закъсаме много с графика и часовете отидат много напред, да може да реагираме по този начин. И си казвам, може би сме решили да го направим така и жената й е било удобно. Обаче не мога да се сетя, че сме си говорили с жената за това нещо. И си казвам, като наближи времето, ще извънна. Но аз няма как да я вместя в съботен ден, защото съботните дни са запълнени за много време напред. Съответно, ако съм направила грешка, трябва да намеря вариант да направя кучето в удобно време за клиентката ми. Въпреки всичко, записах още няколко кучета в понеделник, така до обяд да запълним графика. И наближи времето, звъннах и оказа се, че съм направила грешка и казах да доведе кучето в неделя, за да може да го направим и да е в удобно време за нея. Затова съм тук днес. Но какво се случи в понеделник? Реших да не записвам още едно куче, защото Борил беше болен и реших просто да го оставя сутринта да се наспи и след това да отидем на работа, заедно с него. Първото куче, което трябваше да дойде, не дойде. Жената си е объркала в нейното записване на нейния график, което се случва. Направихме другите две кучета, тръгнахме си. Съответно от вторник до събота си работихме стандартно. В петък даже имахме супер много работа. Не знам защо съм направила така графика, нещо не бях преценила. Бяхме супер изтощени. Вчера събота идва и аз изпращам подсещане на Viber предишния ден. Да кажем, ако утре имате час, днес ще получите съобщение на Viber с часа и с молба за потвърждение, да потвърдите часа си, дали ще дойдете или не. Защото, ако не дойдете или ви изникнало нещо, аз мога да реагирам и да извикам някое друго кученце, защото има много хора, които чакат за по-ранен час. Защото, да кажем, са пропуснали да се запишат предния път или каквото и да било. Едната жена в петък ми отказа часа.
каза, че няма да си доведе кученцето, казах благодаря и така. Реших да не запълвам часа, защото в петък имахме супер много работа и просто да имаме една дупчица въздух. Арчи вече е тук. Прекъснах, за да го приема. Да, реших да си оставим тази дупка, защото така или иначе бяхме изтощени от предния ден и да може да не ни дойде прекалено тежко, защото нашата работа всъщност е доста тежка, при което минава този час, идва следващия и кучето не се явява. Аз съм изпратила съобщение предния ден. Аз отделям от личното си време, за да напомня на всички клиенти, защото живеем в много забързано ежедневие и знам, и на мен ми се е случвало някога, много отдавна, най-вероятно, да пропускам някой час, който имам записан. Та кучето не дойде. Второ куче. Ако аз знаех, че това куче няма да дойде, щях да извикам Арчи да дойде в събота и днешният ми ден ще да е почивен. Та с всички тези неща, които ви разказах, искам да ви кажа, че хич не ни е лесно на хората, които работим на график и си давам ясна сметка, че много хора, които не работят на този принцип, въобще не им пука. Което е много тъжно. Наистина много тъжно, защото нашата работа зависи от това дали нашите клиенти ще дойдат за часа си. Ако аз знам дори 1 час преди вие да откажете часа си, ще намеря някой, който да го запълни. И няма да стоя така, да си клатя краката, както се казва. Ами ще дам часа на някой друг, който наистина го иска. Това супер много ме изнервя. И просто реших днес да ви го споделя, защото не е честно, наистина не е честно. Не знам какво да ви кажа. Просто не знам. И не знам как да се справя с този проблем. Вече съм въвела правило, че приемам отказване на часа до 24 часа преди той да се случи. Но дори да е само на предишния ден, вечерта, няма проблем. Няма проблем. Ще мога да направя нещо. Дори да не мога да направя нещо, ще почина. Ама като не дойдат 2 кучета едно след друго, става доста тъпо. Разбирате ли? Доста тъпо. Много пъти си казвам, няма смисъл да говоря за това. Какво като го кажа, то хората няма да вземат забележка, но и един човек да си вземе забележка, знае, че си е струвало. Та, въведох правило, което ако не се потвърди часа, т.е. не се откаже часа 24 часа по-рано, или поне на предния ден, нали, ще трябва да бъде заплатена 50% от сумата за часа, който сте пропуснали и да се предплати целият следващ час, ако вие искате да бъдете мои клиенти. Съжалявам, но аз вече уважавам себе си. То малко нещата май прозвучаха като все едно съм някаква префарцунена госпожица. Нека да кажа и още нещо да обясня. Разбирам, че могат да се случат някакви неща, които не зависят от вас. И да кажем, в последния момент да стане нещо. Няма проблем, случва се, хора сме. Но знаете ли какво ми се е случвало? С една жена, която един път записва час. Не идва. Казвам си, окей, нали, нещо може да е станало. Чакай, да ти изчистя ушите, може ли? Май не си фен. Маничко само. Добре, спокойно. Окей, спокойно. Та, един път не идва за часа си. Записваме 2 час. Аз нямам представа защо не е дошла, няма проблем. Случвало се нещо, не е могла да дойде, така. Не ме е предупредила, голяма работа, нали? Сам хора сме, може всичко да се случи. Записваме 2 час. Тя не идва. Часът е в 10. Аз винаги изчаквам 15 минути и се обаждам. Става 10:15. Обаждам се, никой не ми вдига.
В 11:30 ми звъни телефона и чувам жената, супер сънена. Не можах да дойда, да запишеме друг час. Аз дойдох, нали? Аз дойдох, защото имам записан час и защото съм отговорна и съм поела ангажимент. Да, ама ти за втори път не се явяваш, не ме предупреждаваш, че и на всичкото отгоре току-що ставаш и се обаждаш да презапишеш още един път. Съжалявам, казвам, че така се е получило, но ако искате да дойдете отново при мен, трябва да минете предварително, да заплатите 50% от предишния час, да заплатите целия следващ час и тогава бих ви записала. Съжалявам. Просто съжалявам. Нямам какво друго да направя. Това е положението. Защото аз трябва да стана и да дойда, ама някой си там е решил, че не искаш да се наспи. Като си решил да се наспиш, предния ден ми звъни и ми каже, аз сутрин няма да дойда, защото си имам някаква работа. Просто започнах да уважавам времето си и да не правя компромис с това, защото малко или много хората ми се качват на главата. Да ви кажа, не малко, а много. И това е много тъпо. Дълга и широка, но да. Общо взето е това. Арчето сега ще му разрешим ушите, защото те ще си останат в дългата дължина. И след това ще му намаля козината, защото вече ще бъде с лятна прическа. Хоп, стой Арчи. И след това влиза в банята, ще го изсуша и вече ще го дооформя и доизравня тялото, защото сега няма да бъде равно. Когато кученцата дойдат, обикновено са с по-накъдрена козина, тук-там може да има сплъстявания, въпреки че Арчи сега е в много добро състояние. Но заради това се постригват след къпането и сушенето, защото след като ги изсушим, ние изправяме козината и се получава равномерно подстригване. Разбира се, има някои козини, които са по-къдрави и там е малко по-сложно, но това е правилото. Браво, Арчи! Браво! Започвам да бръсна Арчи предварително. Както казахме, лятна прическа, така че в момента съм с нож номер 7, 3 мм. Ще го мина по косама и след това, като го изкъпя, с 6 мм ще го мина срещу косама, за да бъде късичко и гладичко. Нали, Арчи? Айде! Между другото, на този нож му казваме магическата пръчица, защото не го ползваме, когато кучето е супер сплъстено и го събличаме. Но в момента при Арчи не е това случая. Няма смисъл да къпя тая козина и да я суша, като след това ще я пострижа. Ето количеството козина, което свалихме. Може да видите колко е неравно в момента, но няма нищо, Арчи. След малко ще довършиме. Сега свалям микрофона и влизаме в ваната. Арчи е изсушен и сега започваме да се постригваме. Ето го Арчи, чисто нов. Чакаме да го вземат и си тръгваме. Браво на момчето!
Вече съм си вкъщи. Прибрахме се късно, видяхме се с една приятелка, децата си поиграха и сега ще си направя една бърза тортилка. И реших да ви покажа. Става много вкусно, много бързо. Страхотно. 2 яйца. Направила съм си авокадо с лимонче. По принцип, ако имах червен лук, щях да нарежа. Нямам. Всъщност имам обикновен лук. Ще сложа малко чедър. И ще сложа ето това месо. Взех го от Lidl. Добро е. Харесва ми. Може да го пробвате. Така. А сега може да видите как ще го направя. Да ви покажа и цветенцата от баба. Много яко мирища. Страхотни. Вкъщи е страшна лудница. Бори утре на градина. Обещала съм му да го взема на обяд. И мисля, щом го изпратя да приведа къщата в ред. Може би всички работещи хора ще ме разберат, че през седмицата не остава достатъчно време за почистване и подреждане. Но вече съм свикнала с тези неща, не ми правят такова впечатление. Напрягам се от време на време. После си давам сметка, че не съм супер човек и не мога да смогна с всичко. Така че, ако и ти си на това дердже, случва се, хора сме. По-важното е да сме здрави и щастливи. Заснели се видеото, в което показвам как правя тортилата? Не. Готова ли е тя? Да. Слагам малко зехтин, чупвам 2 яйца, разбъркани преди това. Отгоре слагам тортилата, изчаквам да станат готови яйцата или почти готови, зависи как ги предпочитате. Обръщам тортилата, тя докато се запича от другата страна, нареждам каквото има вътре, каквото съм решила, каквото има в хладилника. Това въобще може да си експериментирате колкото искате. След това я сгъвам на 2, обръщам я от двете страни да запече още малко и сме готови. Няма и 5 минути, плюс-минус. Сега чакам да изтине. Легите ми вече текат. Но да. И да ви покажа ни много яки кутии от Lidl, които са сгъваеми. И само вижте колко малко място вземат. Това са 3 кутии. Страхотно. За малка кухня като нашата е велико. А пък рендето, което имам, ми от студентските години. Това е кутийката. Има си капаче. И ето всъщност самото ренде, това е ситното, другото го сложих за миене. Но са много удобни. За тези кутии, не знам дали казах, но са от Lidl, защото ние си носим храна за работа и просто използваме много кутии, защото носим и за закуска, и за междинки, и за основно хранене. Не ми стигаха кутиите, които имаме и всичките ни кутии са някакви много смотани и реших да взема тези. Не си спомням, мисля, че бяха нещо от сорта на 12 евро. 4 кутии, 4 размера. Така. Влог ли е това, ако не сме се включили от банята? Не мисля. Да, почнах да записвам без микрофон. Викам за какво съм го взела този микрофон. Спрях, сега записвам втори път. Да, няколко неща, които исках да кажа. В един от постовете ми, който качих преди известно време в Инстаграм, споделям, че се стремя вечер да не скролвам на телефона си и да го оставям поне 30 минути, ако може и час, още по-добре е преди да си легна. Честно казано, тази седмица не ми се получи особено, но сега записвам това и си оставям телефона и преди да заспя ще си прочета малко книжка. Но искам да ви кажа и още нещо, да ви споделя. В един от предните влогове споменах, че съм взела да пробвам продуктите на Dei, които са тампони, превръзки и също така имат
пробиотици и още няколко продукта, с които не съм запозната. Но втори месец, вече може би около месец и половина, приемам техните пробиотици, както ги наричат. Минимума, който препоръчват да се приемат, е 3 месеца. Направила съм си абонамент и получих втората доставка, мисля, че преди, не знам, може би 2 седмици. Исках да ви покажа пак продуктите. Аз съм наистина впечатлена. Така, да започнем с кутийката за тампони, която е супер красива и симпатична. Цак, в чантата. Много е яка. И самите тампони, те са с апликатор. Едните са стандартни, 100% органичен памук, влакна от органичен памук, 100% биоразградими, както... Амбър, имаш да кажеш нещо по темата? Както тампоните, така и всички опаковки. Имат и розови тампони, които са с CBD масло, много подходящи за хора с по-тежък цикъл. И тук съм си сложила и една превръзка, за да имам за всеки случай в чантата. Само вижте колко е тънка. Освен всичко останало, Дей са произведени от българка и разработени. И също така, освен че са с грижа към природата, са с грижа и за нашето здраве. Не знам, аз от тях разбрах всъщност, че много голяма част от марките и тампони, които се предлагат на пазара, въобще не са клинично тествани и съдържат микропластмаси. Това го знаех и преди това, но не знаех, че не са клинично тествани, за разлика от всички останали. Тези на Дей са. И ще оставя промокод в описанието на видеото. Може да получите 20% отстъпка и да ги тествате. По-изгодно излиза, когато си направите абонамент. Аз май ще трябва да променя малко абонамента, защото се позаринах. Но все пак не знаех точно как ще ми стигнат техните опаковки и ги ползвам за първи път. Мисълта ми е, че дори да си направите абонамент, в последствие може да го променяте или пък да го паузирате за 1 месец, което смятам, че е супер удобно. Друго какво да ви кажа? Май не се сещам за друго. Сега влизам за един бърз душ. Си изчистя лицето и си измия зъбите. Може би да ви покажа водата за почистване, пяната, която ползвам последно време. Не знам дали съм споделяла за нея. На доктор Алтея е. И преди това ползвах тази на Medik8. Тя е много скъпа. Много е хубава, обаче някакси не ми се дават всеки път толкова много пари за измивен продукт. Тази на доктор Алтея, освен че в същата опаковка и разфасовка и милилитри и всичко останало, самия продукт много ми прилича на този на Medik8. Много съм доволна. Тази е Amino Acid Gentle Bubble Cleanser. Ето я. Ако решите, може да я тествате. Аз ползвам още 2 неща на доктор Алтея. Едното е... Всъщност имам 3 неща, но едното още не съм почнала да го ползвам. Сега ще ги покажа набързо тях. Това са 2 неща, които ползвам. 3-4-5 крема, който е много добър, с ниацинамид, страхотен. И 63% витамин С серум. Ползвам го сутрин, това ползвам вечер. След витамин С си слагам слънцезащита. Също съм взела и този, който е с хиалуронова киселина, 70%, но още не съм го започнала, защото довършвам този на Юриаш. Просто по-добре да се възползвам от безплатната доставка. Нали? Това е гралмат. Всеки ще ме разбере. Май е това, скъпи приятелки. Лека нощ и до утре. Часът е 10 без 20. Аз съм си изкъпала с косата, измила съм банята, изпратихме детето на градина и вече започвам с останалите задачи, които имам да свърша в почивния си ден.
Fitness One, мисля, че се казва магазина. Да, Fitness One. В Перник не знаех, че има. Но търсех конкретно Ultra Omega 3, защото обикновените Омега 3 таблетки се пият по 2 сутрин и 2 вечер. И всъщност е доста по-изгодно да се вземат от тези, защото от тях се приемат една или две таблетки на ден. Една идея са по-скъпи, но въпреки всичко излиза по-изгодно. Може да ми благодарите по-късно. Не знаех, че има такъв магазин тук. Не исках и да разглеждам, защото не искам да харча пари лично, но ще вляза да разгледам сайта все пак. Пихме с Бори заедно Омега 3, може би около 3 месеца. И искам да ви кажа, че зимата боледувах много по-малко, но приемах и витамин D и със сигурност смятам, че има голяма полза за противовъзпалителните процеси в организма, защото аз супер лесно се разболявам и се разболявам супер тежко, но този път мен ли да чукам на дърво, че то така като гледам зимата още не си е отишла. Да, ако си търсите Омега 3 таблетки, то тези на Now са страхотни и търсете Ултра Омега. Не си поръчвайте в Медея, защото няма да пристигнат. Чаках ги 10 дни, така и не дойдоха. Не от сайта им, аз ги поръчах на място в аптеката, защото имат близо до нас. Но да. Така, сега отивам до Фантастико, защото пък там има промоции с тигани. Аз хвърлих всички тигани в нас, защото покритието им беше заминало. Имах един метален, или не знам какъв материал се води, на който трябва да сипаш вода и докато не започне да се движи тази капчица, не трябва да слагаш нищо, няма да залепва. Не ми се получава, нямам нерви за това. Така че отивам да си взема с 65% отстъпка в Фантастико. Промоцията е валидна до кога? 15 април, да видите това видео по-рано. Ай, чао! Бритона ми, като го духна малко вятър, отива по дяволите. Утре косата ми ще бъде все едно, никога не е къпана, но няма значение, нали? Днес е била добре. Взех си една касеролка. Малка, много симпатична, доста тежка. И един тиган. Днес ще правя паста болонезе, така че веднага ще влезе в употреба. И ще ви кажа дали са готини или не са. Взех си едно кафенце и сега въпросът е как ще се стоварим. Но да действаме. Сега, почвам да правя пастата. Измила съм си новото тиганче. Гледай какво става. 2 кайнички. Доматено сосче. За жалост нямаше от италианската седмица, просто защото не е италианска седмица. Тук имам малко нарязан лук, който ми е останал и ще нарежа още малко. Отдавна не съм слагала песто в болонезето, обаче, защото му нямам вяра на този доматен сос. Затова се надявам да се допълнят. Ще видим какво ще стане. Задължително правя болонезето с пене, обаче телефона ми в момента е подпрян на кутиите с пенето. Тези на Барила са най-добрата паста ever. Но, защо се включвам? Ще ви покажа после крайния резултат най-вероятно, а може малко да снимам докато го готвя, но в началото на видеото, където се обяснявам много за това колко съм недоволна заради някои клиенти, които ме прецакват по този начин. И не само мен. Предполагам, че всички хора, които предлагат услуги с записване на час, мила, са по този начин. Но се сетих за още 2 култови истории, които няма как да не ви разкажа за отказване на часове. Записали са си хората час, идва часа им, никой не го потвърждава, никой не се явява. Звъня 15 минути след като е записан часа. Ало, здравейте, обаждам се от Груминг студио Маноло, имате записан час днес. Аз вече го остригах. Моля.
Намерих си по-ранен час. Викам, добре, другия път може да се обадите предварително, за да отложите часа. Тут. Добре, както и да е, късам си нервите, без нея, ядосвам се. Давам сметка, че няма смисъл, ама не мога да спра да се ядосвам. Така. Друг случай. Никой не се явява за часа, обаждам се 15 минути след часа. Ало, здравейте, обаждам се от Grooming Studio Манало. Тут. Окей. Ама знаете ли какво? Аз си записвам тия номера. Другия път, като ми искате час, няма да ви дам. Не, че няма да ви дам. Ще ви кажа какви са условията. Елате, заплатете. Чиста работа. Ама знаете ли какво? Винаги ми се отказва в този случай. Съжалявам, не съм го направила аз. Вие сте си виновни. Така. Ето го новия тиган. Това нещо, когато загрее тигана, трябва да стане един цял червен цвят. Така че сега пускаме котлончето. И чакаме да видим какво ще стане. Казала съм си лукчето, щом ми загрее тиганчето, слагам лукчето и започваме да го запържваме. Като запържиме лукчето, взимаме двете каймички. Едната съм я взела телешка, другата микс свинско с телешко. Запържваме каймичката, слагаме доматеното сосче, на което му нямаме вяра. Много леко, цък, само да започне да излизат балончета. Добавяме малко песто, овкусяваме, чесънче. Мисля, че нямам обаче пресен чесън, както и да е. Солчица и тайната съставка е много малко захар. Буквално четвърт чайна лъжичка захар, за да махне киселинността на доматеното сосче. Слагаме зехтинче малко. И... О, да! И защото трябва да се задуши малко лукчето, цак. И да не съм видяла метални лъжици на новите тигани. А това е най-добрата сол ever. Гледай само какви кристалчета. Топ. Направо не знам защо се набутах с новото тиганче, защото е всъщност плитичко да правят този сос. Ама нищо, ако се наложи, ще го прехвърлим и това е. Сега, трипода ми го няма, но ме яд, няма нищо. Сипваме доматения сос с... ще сложа 2 лъжички песто. Цак, намаляме котлончето, защото сега много бързо ще цъкне. Молиме се да не прелее тиганчето, защото не го преценихме. Така става винаги много сос. Сипваме малко водичка. Затваряме. Така. И бъркаме. Това беше за днешното видео. Благодаря ви, че останахте до края. Ще се радвам да ми споделите в коментари, ако и вие работите на график, как процедирате с тези ситуации, които не са много приятни за никой. Се радвам да се абонирате за канала, да си цъкнете камбанката. Ако решите да сложите едно лайкче, ще намерите и линкове за всичките ми профили, както на салона, така и личния, в описанието на профила и промокодовете. Благодаря ви, че сте тук и до нови срещи! Чао!